Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил Toyota Auris с двигател 1.8 с мощност 147 конски сили, валове Matic, произведен 2011 година, с монтиран газов инжекцион King MP48 OBD. Изпарител, който монтирахме, е Tomasetto Nordic с мощност за 170 конски сили. Дюзите са Hanna Gold, монтирани под капака на двигателя. Компютъра, както казахме, е King 4 цилиндъра OBD с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, зависимо с колко гориво изисква автомобила. Също така има изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Също така има монтирана система за смазване флашлюбе, защото автомобила го изисква. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното се намира в капачето на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката е на мястото на резервната гума и е с общ обем 38 литра, чисто събира 30 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 340 км, което е добър разход за автомобила. Цената на системата е приблизително към 1600 лева и се изплаща за около 15 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведране.